Стой си там, готова съм. Граовско, мъже и жени заедно. Раз, два, три, четири, раз, два, три, четири, раз, два, три, четири, раз, два, три, четири. Два, три, четири, раз, два, три, четири, раз, два, четири, раз, два, три, четири, раз, два, три, четири, раз, два, три, четири, два, два, три, четири, два, три, четири, три, два, три, четири, четири, два, четири, четири, два, три, четири, ръченичка, ръченичка, бавно гравско, две, три, четири, пет, шест, 7, 8. Повтаря се. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Изтърси. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тук спираме клипче. Шопска двойка. 16 такта, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, тичата там, къде ще покажа, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, сега сте се хваляме колан и започваме. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, раз, 2, 4, 5, 6, 7, 8, дръж се, земьо, шопте, гази, раз, 3, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 4, 5, 6, 7, 8, раз, 2, 3, 4, 5, 7, 8, сурни, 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 рам, пам, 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 пам. Край. Готова съм. Женска част, ръченица. 3 и рам, пам, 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 ратата, ратата. Раз, два, три, четири, раз и два, раз и два. Два, три, четири, раз и два, раз и два. Два, три, четири, раз и два, раз и два. Раз, два, четири, раз и два, раз и два. Раз, два, четири, раз, два, раз, два. Втаря се кюстендилско селско. Раз, два, раз, два, раз, два, назад. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Чува, брапчува, брапчува, брапчува. Раз, два, раз, два, два, раз, два. Спусък, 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 спусък. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. 4 ръченички. 3, 4. Раз, два, раз, раз, два, раз. 4 клетка. 3 и на четвъртото. Начало на копаницата почва с бавната. Раз, два, три, 4, 5, 4 назад. 3, 4, 5, 3, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5. Заиграваме надясно. 3, 4, 5, прибираш. 3, 4, 5. Раз, 4, 5, раз, 2, 3, 4, 5. Започва песента и правим 2 по 6 кръгчета на копаница. 3, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 2, 2, 3, 4, 5, 3, 2, 3, 4, 5, 4, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5. Следва комбинация осмица копаница. Раз, два, 3, 4, 5, раз, 2, 3, 4. Раз, два, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5. Раз, два, 3, 4, 5, раз, 2, 3, 4, 5, раз, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4. След което следва пак 2 шестици куплет от бавната копаница. Разкъсва се редицата отзад на 2, мъжете водят. Да кажем, че съм 10 мъж. Раз, два, 3, 4, 5, раз, 2, 3, 4, 5, раз, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5, раз, 2, 3, 4, 5, раз, 2, 3, 4. После се срещат двамата мъже отпред в средата и се хващат на хоро крайчетата в средата. И с това приключва бавната копаница. И сега започва бързата копаница. 2 на място за свръзка между двата размера. Раз, два, 3, 4, 5, раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4, 5.
раз, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, три, четири, пет, раз, два, три, четири, пет, напред, четири, пет, раз, два, три, четири, пет, раз, два, четири, пет, раз, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, пет, раз, четири, пет, раз, два, четири, два, три, четири, пет. Веднага се разкъсва отново в средата редичката и трябва да правят кръгчета. Двете групички и се срещат както започват в начало. 10 мъж играе. Раз, два, три, четири, пет, раз, два, три, два, три, четири, пет, четири, два, три, четири, пет, два, три, четири, пет, шест, два, четири, пет, седем, два, осем, два, три, четири, раз, два, три, четири, пет, два, два, три, четири, три, четири, пет, два, три, четири, пет, шест, два, три, четири, пет, седем, два, три, четири, пет, осем, два, три, четири, пет. И сега вече са се наредили на редичка. И последна финална комбинация. Раз, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, два, три, четири, пет, раз, два, три, четири, три, четири, пет, раз, два, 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 три, раз, два, три, четири, раз, два, три, четири, пет,